ти пусни го и го вържи. И да го какво? Ай, да го... Да го пуснеш, да го чакай, вържиш. Чакай, да се изпиш към пърна. Да пуснеш се върна. Ще виж как се пуснеш. И сяда. Наморника слагаш ли му го? Значи аз го свиквам сега. Добре. Сега играе и смятам да я слагам, защото знаеш защо започнах в него да работя? Очите му са. Нещо не се наръча. Обаче можеш ли да пипнеш? Скоро аз няма да мога да пипна. Скоро аз няма да мога да пипна. Той... Въпросът е, че дава нали мучинка. Колю! Хайде играй. И така деликатно държи, но ще не закапка, не ще камиля. Дриш, дриш. Фу, дай, фу. И курен бил. Така че той е дресиран. Айде, дай да седни още един път и това е клипчето. Фу, седни, седни. Браво, браво.